Запис. Добро утро, майнички. Майнички, добро утро. Така. 800 евро. Баланс. Гонзон Квест. Мегавейс. Нещо. Мегавейс ще играем. Вчера видях ти оная върза с 800 евро. Така че може това да е перфектния депозит. Надявам се да става нещо. Бонус. Знаете как е. 100 вратки. Почвам от 4 евро. Да не ревете, че съм играл много на дебело, а ще е пошъл 4 евро. Трябва да 50 екси, я дигам нагоре и така. Това е. Ще я пуснем това да става по-бързо, бе. Ще да смахли камера, смял се. Добре. По камерата ще ме пуснам. Ето, за малко бонус. Да записвам дали почнах. Добре, асансьора тръгна нагоре, това е хубаво нещо. Добър знак. Горе-долу, горе-долу. Снова ще чак да играя, но... Нямах крафт... крафт... Нямах пауър ме повече. Чакай нещо по-удобно да играя, но... Не ми се играе сега по-удобно. Някой иска по-удобна сесия, ще му направя обаче сега в момента. Не ми се гледат тези чушки, арпаджик, домаци, свирени, картофи и така нататък. Давай, ти що не направят... Само плодове мене, що не направят една зеленчукова? Някой знае ли да има някаква зеленчукова игра? А, аз се сещам за една, аз играх един път. Тя май беше с зеленчуци или? Не знам, трябва да я видя. Името въобще не е помнил, обаче. Име на сесия мисля, че е с зеленчуците. Ама не съм сигурен. Опс. Много нящо. Ама нищо не даде. Сега четох коментарите. Гледам за следващия епизод и събират така професия хейтър. Ги оставим малко на мира. Да попишат малко там. Да имам и материал за следващия епизод. Това хубаво поредица си измислих. Место да им отговарям, я наведнъж да ви сипа да едете, пък вие си пишете там. Макар че викам, дай отрегистрирайте се, но става ми повече. Нищът бе. Нищът. Това да си и НАТО магари. Трябва да почне да викам, стойте, стойте, да видиш как почва да се отрегистрират. Но това да си и НАТО. Кътър. Така, майната му, това чай, че тук станаха 1000 каскади, добре. Синьо. Нямаш. А, това хвана. Синьо. Синьо е небето. А, добре. Синьо бе. Биг Ринг, каза човек. Това е си... 6... И нещо си там. Близо 27. Опс. Айде шанс за бонус. Тургай го вече отпред. Тук вече трябва да натисна паузата, защото който играе Мегавей си знае
И аз както почнах, че ето да не съм постани се. Леп ще паднеш бе, амсалак. Бега от Ана. Виж колко опасно, браво. Тук да даде. Супер, до края. Идеално. Той въртих се на хубаво. Много идеално. Бежу. Супер. Зупа. Казано на немски зупа. Ай, продължаваш. Дай ми сега един от това да прасели на клумбия си. Айде, дигаме нивото. Че. Супер. Колко дали? 152,5. 152,5. Или чакай. Спри се бе. Трендаф или? А тук. 152,5 базовата. Напука стените, изпука печалбата. Ре така бе? 152,5. Така. Или? Или обърках нещо, аз забравих колко. Така бе, майната ми. Да има там за господата математиците долу да смятат. Аз съм се доказал, че смятам добре. Що готи. Така, дигам нивото. Който ме гледа, знае, че смятам. Явно това е златната ми среда. Слагам 1000 гора, слагам 800 връзва. А то е равно, погледна това, се едно сложих 8 евро и играх на 4 цента. Същия филм. Или 80 евро и да играеш на 4 цента. Едно към едно. Така, аутоплей, 100 броя за героя. И да им коста. Обаче не си какво ще направя, колко време стане. Ей, сега натискам паузата, да може това нещо да се качи, само да мине тази каскада, мина. Ще натисна паузата, да може това нещо да се качи и ще го пусна само когато нещо харадиска. За малко бонус. Защото това няма качване на това видео. Айде след малко. Дайвочи каскади, Мари. И шанс за бонус. Бурна, взехам 300 и колко близо 400 евро. Добре. Бърпо лодятък в някаква каскада. Шанс за бонус. Тя една позиция има. И така. Пак. Горница поне има. Още сме асансьор нагоре. Леко бутнахме надолу, ама. Такият има работи. Добре, тук пак хвана. Рано сутрин, още кафето ми съм изпил и като гледам такива мега лейси направо. Чак не ми се гледа. Чакам само крайния резултат. Айде оставам. Ако има нещо, ще гледаме. Заедно. Ако не си гледам сам. Егоист. Майка, егоист се вика на това. Гледа си сама. Сама. Че на сръбски да го. Много тук даде нещо. Гледам си сам и не казвам на никого. Айде после. Тук даде някакъв бикон. Няма 50 екс, оставам си тук. Айде, работата отиди в яката надолу. Време е нещо да дадеш, нали? До сега ми даде поне 5-6 шанса за бонус, ако не и повече. Ама не сака. Бундрука не сака. Зато както един път напука стените, повече не ги е пукал. Дай това праселя, какво е на свиня ми мяса.
Свиня с обици. Така. Айде до след малко, че. Аз вече не знам колко време играм, аз над половин час със сигурност си играя. Забравих да видя колко се започнах да играя. Ама тая може да отиде 2 часа игра. Така че въпрекъсвам. Тадам, тадам, тадам. Тук даде малко. А много маничко. 15, а не. 10 екса, аз съм на 6. Айде, ма сестро, карай ги вече. Докато записвам, вкарай. А така, какво може да даде сега? Ливалото. Нямаш. Порасаних се леко и вече взех да ги забелязвам. Шанс за бонус, айде докато записвам. Имаш място много вече. Давай. Думбур, думбур. Ай, записвам. Ай, пак не ще да. Нека да ми даде шансове, ама. Ама, откакто даде оне 152,5x. И до там беше. Какво стана сега? Играта блокира. Ще да ти явим какво стана. Оправи се, ба. Оправи се. Хубаво почва тази сесия, вика майти. Ако мога да ги направя до 2000, идеално, ама. Дърпа се. Шуронайката се дърпа шуронайката. Не всяка да пуска на шуронайчо. Шуронайка, шуронайчо. Добрич викат Лелюнчо. В нашия край викат Калеко. Бил съм в Добрич, много яко граче, много ми хареса. Имаше една, на център имаше една улица. Имаше бинго там. На това ви говоря, бе било преди... ...18 години сигурно има. Отдолу вариатето на хотел... България ли, как казваш, имаше много яко варете, той там имаше бинго ден. Ама имаше една улица на центъра, сини дървета, кестини или какво бях там, ама всичко беше от гълъби бити направено на тор. По акано беше всичко, мирише на не знам какво. Това беше гадното. Значи вариатето, мисля, че на хотел България, не знам, не съм сигурен. Имаше едно вариате. Там съм съправил мармалат. И така. Аз къде ли не съм съправил мармалата, но... Хубави години са били. Всичко съм превръщал в спомени. Ай, така ще се израза. Не обичах пари да ги превръщам в спомен. А аз още обичам да. И не ме е срам да си го признавам. Така, айде спирам вече много дълго ще стане. Айде сега вече вземи го дай. Че и баланса вече къде отиде. Виж се малко бе.
Еми, май след малко ще свършва сесията. Съм глюк, при късмет, ще такова. Ще имаме може би още един шанс, максимум 2 за бонус. Ако вържи, добре. Ако ли не. Или пак да се става земитръс. Това да тръгне да бега и ако стане пак нещо такова, пак е добре. Не можеш да ме сложиш на втори и трети рил чуденка и гледа какво става. 100% ще даваш яко печалби. Не можеш да се запреш. Чуденка, чуденка. Не сложи. Не питанка, чуденка. Ай ще въдържа малко с мен. Дай го това грозното ме. Не щеш. То всичко грозно да е. Това кафялото малко да изчистиш, е. Опет, ай, дай сега това кафялото. Фаналите е белите, да. Ай сега това кафялото. И не изкавай. Бая щеше да изчисти от това. То е слаб символ, но поне място щеше да отвори. Бритонкина. Да го слизваме. Да го слизваме на едно страна. На едно страна. Опс. 4x. Та-дам! Караме на изпарения вече, на изпарения. Някъде с половин час трябва да звъна на жена ми. Тя трябва да се събуди, да видим. Днес какви ще ги вършим. Има вероятност за хода за стока, ако отида по-на време и има време. Вече тогава мога да ви направя ново видео, че миналия път бях час и 20 минути. И правих чуденка, видео ли да ви правя или да си свърша работата. Викам, това няма да стане. Трябва по-утрано да се дойде. Че то тама, където хода е някаква лудница. Тама трябва да търсиш като ненормален. В смисъл такъв, то всичко ти е пред очите, обаче много пренатрупано и докато го забележиш кое къде е, кое ти трябва и не става. Макар че аз имам професионален поглед. Хубавите неща ми се набиват веднага на очитяна. Чат пап подминавам. А то не може да види всичко. Трябват ми, ако хода днеска, ми трябват хип-хоп дънки. Джинси. Дънки такива. От тези чувалици където са. Нали се сещате? Втора употреба. По възможност ми трябва. Защото ще дам 1 евро до 2 за бройка. А най-ефтините, които съм ги продавал втора употреба, са били на 30-35 евро. Зависи коя марка е. Стига до 60-70 евро. Употребявани говоря. Втора употреба. И в момента ми търсят много, но нямам. Нямам. И в Хамбург съм поръчал, и там не могат да намерят. А имам хора, където са готови с парите. Само да им ги снимам и привеждат по PayPal парата и това е. Язинка трябва да ги изпратя, язинка. Надявам се днеска там да има.
така остана, а AutoPlay свърши. Оф, това беше мен. Почнахме добре, финиширахме катастрофално. Как се случва в много чести случаи. То си намери снимката и се крие там. Някак сега се развърши. Това зеленото нямаш. Дано сега намеря такива дънки. А ако не намерим, не намерим. Това беше от мене, Борисов от епизод 158, ако не ме лъжи паметта. Опс, то няма за автоплей, бе. Аутоплей. 158 епизод. Има ли 60 стинки? Има. Благодаря за всички новодошли. Така че добре дошли в Калабалък. С днескашното, само да ви кажа за бързо, записвам ли само да видя, че... Добре, записвам. С днескашния ден YouTube Studio ще ми отчете и мисля, че вече постигнахме заветните 4000 часа гледаемост. Снощи бяха 3000, вчера на обяд бяха 3806 часа. Обаче то ми ги показва с 24 часа забавяне. Това означава, че днеска на обяд, като погледна към 1-2 часа, вече трябва да сме над 4000 часа. На 100% не, ама на 99% съм сигурен. Сега останаха само абонатите. Очудващо за мен, очаквах след това професия хейтър да остана с 100 абоната, ама нещо... И аз съм очуден. Руската рулетка, хубава игра. И така. Благодаря ви много. На вас, тама, пишещите машини там, къде сте. Не, тарикатчетата, пишете още да имам материал за следващия професия Хейтър 2. До сега съм набелязал 2-3, ама искам нещо повече от себе си да дадете така. Отвътре, да си го изкарате така, отвътре. Това беше от мен. Аз бях Борисов Слот, казах, каквото имах да казвам. Очаквах да е печеливша сесията. С такъв изглед стартира. Ама... Нещо не се получи, поиграх. Бая поиграх. Част не знам, ама 50 минути сигурно поиграх. Не знам колко се започнах. Сега е 7:01. Като тръгна това да ви го качвам, ще обърна внимание. Това беше от мен. Чао, чао. И умната, ако не е умната, руст. Айде, чао от мен.